Здравейте! Аз съм Вики. В днешното видео ще ви покажа как се прави къща за риби. Сега да ви покажа първа серия къща за пчели. Който може да чете, да прочете. А за тези, които не могат да четат, това е първа серия къща за пчели. Ако искате, отидете да го гледате и после превключете на това видео, което сега ще гледаме. Добре, нека да започваме. Взимаме ето това блокче. Нека да ги сложим за стена, точно както трябва. Добре. Тези блокчета, нали са супер шарени? Добре, сега слагаме и ето тук. Точно толкова, колкото слагахме и преди. Сега стените равни ли са? Наравно ли са? Да! Добре, тогава сега да започваме да строим и подът, и таванът. Добре, сега като направихме дупка за дупки, нека да сложим и блокчетата. Само да махнем този пясък. Идеално. Сега, нека да сложим тези жълти идеални блокчета. Да сложим и тавана. Като сложихме тези супер готини жълти блокчета, нека да сложим и това блокче. Добре, харесва ли ви? Ако ви харесва, нека да го довършим, гледайте до край. Ако искате да видите колко е готино. Почти направихме дупките за прозорците, които сега ще вземем. Ето, направихме и дупките. Добре, къде ли са тези прозорци? Нека да открием. Ето къде са. Кой вид да вземем? Розовият. Добре. Сложихме почти всичките. Сега сложихме прозорците. Нека да влезнем вътре.
Вижте колко хубаво още от сега изглежда. Добре, сега остава едно нещо. Рибките сладолчета, нали? Да сложим сега и стъклото. Харесва ли ви? Чао в този детски сериал. Който го харесва, да го гледа пак. Ето ги тези чудеса, хубавите къщи. В този детски час трябва да се починем. Чао, чао, деца!